Уморихте ли се от едни и същи празни обещания за чудодейни и бързи диети, специални рецепти и поредните вълшебни хранителни добавки с уникални съставки от далечни екзотични места, забъркани в някое мазе, които накрая се провалят по-бързо и от новогодишните ви обещания? Позволете ми да ви кажа следното. Тайната за отключване на неудържима енергия, изгаряне на мазнини като в пещ и живеене на живота според вашите условия, ядейки храната, която обичате, не е в поредната бърза диета и магическо хапче. Тя е в овладяването на рестриктивното хранене. Тя е във вашето тяло. Създадох този курс, за да сложа край на митовете и заблудите. Тук няма празни обещания, само доказани стратегии и резултати, които говорят сами за себе си. Ако искате трансформация, която не само изглежда добре, но и се усеща във всяка клетка на тялото ви, вие сте на правилното място. Този курс не е само за пропускане на хранения, той е за възстановяване на живота ви. Готови ли сте? Включете се сега. PS. И ако се чудите, да, вашите новогодишни обещания вероятно все още чакат с куфарите на прага. Време е да докажете, че този път няма да им се размине.